да знаеш. Ма ти наистина се очака, пише разбраха се обаче. Разбраха се. Първо, ти беше брутално. Да, да и бе тръбата, нали? По-скоро тръбата него. Прицака се, тя ги прицака с тръбата. Не се другия виж, да видите какво са. Беля. Сега беля отзади. А не, другия са кара нещо. Не, аз съм наред. Хорам, сега си говоря, кажи му там за тръбата, бе. Тя как няма да е раздърпана, виж кой е правил. Тях е газ. Но сега ще прави. Може бе, дълга! Дани! Дани, какво правиш? Дани! Мада! Ела тука, ела. Я на тун каято ни душа. Браво, да. Не степих си калата. Нищо не си няма. Тя хорава твоята. Не си ги поецака с калата. Може да намести. Да, обаче котката бе се намести женската. Да сме екстрелики с хората и с животните. Ето, тя ще измисля тръбата. Гле, дай да схарам. Нямам. И направи. Ето, не мога. Не мога да направя. Ай, сега, гледай ги там. Гледай. Я дай да сме на ивака и на вода и ги питам аз по който бръмби не е свършил работата. Те нападнаха. Джи, джи. Ще се намеси, няма. Да вземе и махна тръбата. Да вземи и махни тръбата. Да не съм мъчал. Киро, я махни. Киро, махни. Ще се оплаша. Няма, ама лекичко я дърпай. Не рязко. Ей, той, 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 той. Ще е на месец, на месец. Ай да! Оле, уже. Дигни я нагоре, нищо не се вижда, бе. Няма къде да ми е. Ей, издърпай, бе. Готов. Кино, издърпайте с тръба, бе, че. Ау, че и двама се тръгнаха, бе, тате. Ще си свърши работата.